Всъщност се за едно определение на Фройд. Америка, това е едно голямо недоразумение. Едно огромно недоразумение. Всеки по има предвид, че Фройд не е ясно. Просто се сетих за този цитат, но никога не съм мислил в една дума да кажа какво е Америка. Много неща. А какво е била за света Америка и какво е сега като световна сила? Позитивно, негативно? Или... Америка от създаването си се стреми да бъде голяма сила и то агресивна. Има много митове около Америка, че тя е страната на свободата, но е така. Да, тя има една на добро ниво на живот и добра конституция, но като държава от самото създаване Америка води агресивна външна политика. Самата история, тя е от книжките е известна. 17 век пристигат така на групи заселници. Някъде през средата на 18 век, 1876 година, се събират 13-те колонии британски, правят една декларация за независимост, искат да скъсат с Англия, да сложат някакво ново начало, нова държава. Минават няколко години на война между колониите, откъсаните се колонии и Англия. Тя наречена освободителна война между 76-81. Значи то горе-долу, където е нашето освобождение по време, може се каже, че Третото българско царство изплува от мрака на Османската империя по едно и също време, когато се образува Америка. Само до там са общите дати, защото иначе ние имаме, както известно, с 1100 години по-стара история. Тези 13 колонии стават първите 13 щата, които през 1787 година се събират в Филаделфия и формират новата конституция, тази, с която сега САЩ се гордее много. Новата конституция избират първия президент на страната, Джордж Вашингтон. От самото създаване, както казах в началото, започва тази конфедерация тогава, се нарича, започва да превзема и да изтласква местно население и да превзема все по-големи територии от континента. В началото те са групирани около източния бряг, където са били първите преселници. Всичко това става с провеждане политика на геноцид. Аз тук имам някои данни, които са официални. Да. И между годините 1787, когато е приета конституцията, избран първият президент, до края на следващия, до края на миналия век, 1890 година, има геноцид върху няколко може би няколко милиона местно население. Значи то е намаляло 10 пъти. Индианското население. То е намаляло 10 пъти. Може ли да видим някаква картинка от именно този период, за който говорим? Колеги? В кратка история на армията на САЩ е описано, това са описани като бойни подвизи. Всъщност това е било буквално изтребване на населението. На тази база се създава така наречената страна на свободата, която започва да се вглежда към съседните региони. Това са Калифорния, която тогава е испанска, Мексико, богатите на петрол, вече в края на миналия век първите находища са известни, територии на днешния щат Тексас. Всичко това е превзето с агресивни войни, с изцяло с насилие. В края на миналия век Америка вече е така проспирираща държава. Ето това е Южна Дакота, 1890 година. Седми кавалерийски полк или част, не знам точно. Тук са избили 300 души, главно жени и деца индианци. Така е една от исторически побеги на американска армия. В края на миналия век вече се оформи доктрина, която е за външната политика на щатите. Тя следва тезите на един от президентите на 19 век, Монро, която е общо взето политика. Това е
Това са американски войници 1918 година в Владивосток. Много малко хора знаят, че, например, американски войски са дебаркирали в руски град. Ако видите снимка на руснаци в американски град от това време, сигурно целият свят ще подскочи. Да. А това е на десетки хиляди мили от щатите. А между другото, много голямо е числото на избитите руснаци от американски войски тогава. Също това не се знае. Но е малко известно. Първите нападения на американските фронтмени на военната, на морската пехота са от средата последните години на миналия век. Значи, също малко известно е, че, например, Корея, Япония, Индонезия тогава са нападани, принуждавани да сключват изгодни за САЩ търговски договори. В 1871 година, например, бойни кораби на САЩ влизат в устието на река Хан в Корея. Корейците смятат, че това са някакви приятелски търговски кораби, никой не смята да се защитава, пък те не са имали толкова военно на военно ниво. И в крайна сметка виждат, че това са хора, които да ги нападат и гръмват едно уръдие. Куриозно е, че то от 1313 от 14 век, може би, от първите в света, някакво старо музейно уръдие. Това е достатъчен повод. Американците ги прегазват, избиват няколко стотици души. Същото нещо се повтаря в Индонезия, на Филипините. Това е миналия век, говорим. На нас не е известно в корейските времена 50-те година този век, но това са... Значи, още тогава щатите слагат лапа на далечния изток. След това в началото на века е Кубинската война, която Куба, те изтласкват Испания от Куба. С Мексико имат... Оттам насочват поглед към Латинска Америка. Тя става задния двор на САЩ. Там е просто арогантността на щатите се не спазва дори така за очи някаква дипломация. Там директно се слагат марионетки, морската пехота сваля с отбрания президент. Да, президент или лидер, ако той не е достатъчно послушан, ако не сключва договори, които са добри за щатите и за техните компании. Това е общо взето историята на САЩ като държава на с така, каквато днес я виждаме. Наистина един супер полицай на света. И виждаме, че това нещо има дълга така предистория. Те са си изграждали тази концепция за света. И не напразно в читанките им пишат, че ние сме създадени от Господа да управляваме света. Това е в читанка за начално образование. В американска. Се учи. Това не знам как биха го нарекли не национализъм, това е свръхнационализъм, свръхшовинизъм. В същото време те, американците, са много резки и негативно се отнасят към правилата на национализъм в по-малки държави. А като говорим за национализъм, каква нация можем да сметнем американците? Всъщност, те имат ли някакви национални корени? Като нация. Можем да говорим американска нация. Това е смесица от етноси. Общо взето, 17 век, когато за първите заселвания, са главно религиозни секти, бягащи от несъвместимостта с традиционните църкви в Европа. Това са квакери, баптисти, анабаптисти, които заселват. Квакерите са първите заселници на щатите. Освен това са и така престъпници, криминални, които бягат пък от наказание. Закона. Общо взето, може да кажа, че Америка е съставена от такива хора. След което има едно събиране на етноси, има даже една теория за Лиарския съд, в който се претопяват етносите. Но на практика там те живеят не толкова. Не може да се каже, че са претопени. Все пак има се разделение на кастите, на националностите, ирландци, англичани, холандци. Те не се смесват при нас. А можем да говорим за американска нация? Такова нещо има ли като израз? За мен е изкуствено понятие това. То се налага. Те се наричат многонационална държава. Но не трябва да се прави сравнение, например, с България, каквито има такива тежнения, защото ние никога не сме били много национална държава и много етнична. Да. Макар че тук също има смесване на етноси. Да. С много по-хомогенни сме. Благодаря на господин Волен Сидоров.